О, лефер хубав, а? Я да видя, я да видя. Добре. Айде сега подкри въйцата там и си го... Малко ти е едричък воблера. Той ти изяде кепа, бе, гледай. Гледай, човек. Гледай, той да ти изяде кепа. Хващай го сега. Издърпва от тук. Отдъпава от тук? Да. Тя, що е минал главата, минава и цялото тяло. От към гърба. Пусти кепа сега. Я да ти сням. Чакай. Така настрани. Я да видим сега има ли там другарчета. Чакай. Дай си. Така колкото твоята, бе. Я извади моята, бе. Тая моята ще изяде твоята, бе. Я гледай какъв тупан е това, бе. Я гледай. Също. Същата. Кога стана коминочистат, когато ти почерня панталон?